Какво става, хора? Аз съм Стив Кенуе и тук сме с Клашер с Смехнисъл. И ще цъкаме 250. Не съм на врата, защото не си пуснал. Да, беше пуснато, Кой каза, Аз! Теле, кой ще я каже? Аз. Я да едно селфи за YouTube. Та, влогът ще е на 2 части. Избрайте. Аре на 5. Аре на 5. На 5 ще сме. Ми. Мога и на 100, що? Аре бе. Давай, добре. Си Си лох. Аре, давай снимам Татагоев. Оу! Чекай, не те снимах, дай пак. Добре, аз. Абде. Ох, брат. Забравих, че не трябваше да си чум. Easy go, хора. Go! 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 Направо, кой ще размачка, хора? Ето го нашия отчаян вратар, който се чуди какво да направи. Той вратаря не играе, бе. Той вратаря, сега някой като го замести, ще тръгне вече да играе. Що е краса? Клашер, подам ти. Я пас. Бръзка, виж това паса. Чакай, дай пак. Дай пак, че не те снимах. Ох, контузия на Клашерс. Иска се до спота, стреляме. Гол! Не знам дали това беше заснително, но беше много яко. Пас. Брат, 3 докосвания, че повече. Айде на вратата. Лохман павар. Та, надявам се също клипаме с Алекс Насов. Ти клипа на Алекс Насов с мене. Алексът е на... Да би харесал. Аз това го познавам, ти знаеш ли? Да, с него играхме заедно на Кричкаловс. Ама аз го познавам. Алекс. Кой е слабак, бе? Те, както и да е, хора. Какво правиш, бе? Тук ще се опитаха. Ох, ще падна, брат. Тук ще се опитаха да ме карат да се на врата. Ма не, гледайте, Legendary Shot. Ало! Чучек човека, бе, подам, че! Брат, сериозно ли? Сериозно положително. Тук що той отби. Клашерс, браво. Може да има фен среща с мен, Анубис Арми, Алекс Насов, Мартин Карамалков, Пенчо Семов и The Клашерс, който ще е на второ място. Среща може да се състои в Розариума и да създадем нещо отбор като пакта, нещо такова подобно. Не съм на врата, не си казва, че е пусната. И... Та. Брат, казал съм вече. Да клашаш също е така за ног. Ай, че кое снимаме? Не ми пука. Добре, чакайте на бомба, що ми ти пука. Брат, где е топката? Где е топката? Брат, ще филним, къде е топката? Христо, ето я. Ето я, хора, на скритото място. Може ще да има влог с Алекс Насов, как ходим на... Как се разхождам с байковиче. Айде да прибираме и по-късно пак ще цъкаме. Хора, ще се върнем след малко, като натисне една паузичка. Къде сме готови. Като направи виж пауза. Лохманенко. Хора, вече тръгваме. Подготвени сме. Що се сме без него пак? Брат, Що ти сказ по-безен човека, бе? Може камерата направо, бе. Що те мобизен? може обаче не ми показва после за клипа за това. Той е мобизен. Да, продължаваме. Ще игра с крила по-горе. Аз не снимам.
Добре, снимам може да. Subscribe for the Steve Quasher. Kenway се приби. Subscribe, like for the Quasher. The Shadow Quash. The Shadow Quash. Не знам кой се вижда, ама снимам. Ще минем като културните хора по пътя. Чагара на света хора. Кой да го прави? Чагарче. Кой бе? Его е, тръгва! Между другото, брат, не са видя, че... Его е. Ще продължава. Аре, Христо, снимам това. Да, ето си. Аре! Христо! Не, брат. Юрто. Какво правиш, Юро? Как ти беше канал, че го забравихме? Стив Kenway. Линк долу в описанието. За всички канали, които... Коментираме клипчи. Нали че коментирах, бе? Коментирай паметта ми за. Добре. Хора, кой да кажем? Кай ми. Да Клашър, разкажи нещо за фенсерствата. Нещо, къде ще се състои, кои ще сме ютубърите. Да. Ами, Христо. Шеново! Бягай, бе, стои ще едно. Грато е. Грато е време. Бъскам се. Къде? Розе. Пак. Аре, някъде до това. Ще изтърва телефона, брат, някъде снимам. Къде? До тук беше. Та, хора, надявам се клипа да ви хареса, ако е така, дайте един лайк и не забравяйте да се абонирате за мен. Steve Kenway, The Clashers. Нали те? The Shadow Quash. The Shadow Clash и такива подобни линк в описанието.